Идеята за името на бомбоните дойде от съчетанието на кокос и нектарини. Използвам чаша с вместимост 200 мл. Ето и съставките. 1 чаша кокосово кисело мляко. 1 чаша кокосови стърготини. Кокосовото кисело мляко или такова от кашу може да намерите в биомагазини или щанд с веган продукти в големите хранителни вериги. Добавяме 4 супени лъжици агаве. Може да използвате и друг подсладител, без захар, разбира се. 1 чаша и половина добре озрели нектарини, нарязани на малки парченца. 3 пълни супени лъжици кокосово брашно, половин течна ванилия или 1 суха, щипка сол за по-ярък вкус. Овалването на бомбоните в случая е с кокосови стърготини и филирани бадеми. Приготвила съм ги и с натрошени лешници. Вкусът е страхотен. Консистенцията е мека, но не трябва да залепва по ръцете ви. Използвах хартиени кошнички, за да запазят формата си, докато се охладят. От 1 доза се приготвят 20 големи бомбона. Насладете се на тези свежи кокорини. Желая ви добър апетит!